Поко! Ето го и нашия стар познайник Пачо Бил Плодив. Не за първи път ставаме свидетели на неговите изпълнения, но колкото повече време мина, толкова по-добър става той. Окей, искам да те питам, смяташ ли, че клубният туризъм в България има почва? Ами мисля, че с това парти тази вечер ние направихме една много голяма стъпка към световната сцена. Изобщо предвидели сме много изненади за следващата година. Мисля, че с това парти показваме, че действително в България има развитие и че ние може да им покажем на какво сме способни за нашето красиво Черноморие да видят. Изобщо ние сме парти пипъл сме тук, абсолютно. Добре, искам да те питам друго. Как си подбираш музиката за едно парти? Как решаваш какво да бъде? Примерно за това парти си донесох абсолютно всички плочи, с които разполагам, нови и фейворит. Оставя ги 20 минути преди да започна пред пулта и избрах първата плоча. Избера ли първата плоча, оттам нататък всичко ми се нарежда. А кое е нещо, което хората не знаят и което се случва на диджея, докато пуска? Смисъл, те само гледат, човека си пуска нещо там и обаче не знаят какво му е. Какво е най-трудното? Ами най-трудното е точно това. Да съчетаеш един сет много песни, така че просто да ги изтласкаш хората до избухване. Просто това е най-сложното нещо. А когато се импровизира, естествено е още по-сложно, тъй като тогава се прави контакт с публиката. Какво е предимството на плажно парти тогава? Атмосферата е много яка, всички са настроени положително. Това са 5-6 хиляди човека, които излъчат една положителна енергия. Представете си, тя цялата идва в мен. Мерси, човек. Аре, може да се видим на автор парти. Ами днес като стигнал до този парк, ще стана 10 дни до следващото на Варна. Много се кефа. Ти си парти кръва ми да друг. И трябва да знаеш предполагам. Ма колко парти да ходиш, колко пътуваш? Обичайно лято, да не си ги броя случайно. Весело по!